Здравейте! Ще разгледаме основните принципи при моделирането на дамски рокли в плътно прилягащ силует. Същите принципи се спазват и при моделирането на рокли в силуети с разкроена долна част или долна част със специфична форма, които се проектират и моделират на база дамската рокля в плътно прилягащ силует. И така. Върху конструктивната основа на дамската рокля в плътно прилягащ силует, която за разлика от дамската рокля в стален силует, се построява с по-малки прибавки за свобода в областта на гърдите, талията и халюша и особено почти липсващи прибавки за свобода в областта на гърдите. В областта на гърдите в конструкцията де-факто се слага прибавка за свобода само в предна част от порядъка на половин до 1 см, която касае свободата на дишане. Да. Върху конструктивната основа трябва задължително да спазим 4 стъпки преди да преминем към моделирането на роклята. Първата стъпка. Роклите в плътно прилягащ силует обикновено са с горна част с прекалено дълбоко декулте или горна част, която наричаме, че е оформена като бюсте. Могат да бъдат така наречените рокли с едно рамо или one shoulder dress. Могат също да бъдат с много голямо декулте, но не прекалено голямо, т.е. да бъдат с малки призрамки. Та, задължително в роклите плътно прилягащ силует липсват ръкави, защото самите ръкави няма да могат да изпълняват своята функция при плътно прилягане и те ще изискват достатъчно свобода, за да може да има свобода на движение на ръкава, а оттам и свобода на движение на ръката. Та, започваме нужните стъпки. Стъпка номер едно. За да може, тази стъпка е необходима само когато имаме оформяне тип бюстие или пък прекалено голямо декулте, независимо, ако в случай, че нямаме бюстие, а имаме рокля с по-тънки призрамки. Да, по наклоненото бедро, раменната свивка се уширява допълнително, като изместваме бедрото на раменната свивка. Как става това? При раменния контур, който е от страната на наклоненото бедро на раменната свивка, отмерваме 1,5 см. И точката, която сме отбелязали при отмерването от 1,5 см, я уширяваме, я съединяваме с върха на раменната свивка. Тоест, по този начин ние получаваме уширяване на раменната свивка. И това се прави с цел, за да може бюстието да прилегне по-добре в областта на бюста. Тоест, декултето на бюстието да прилегне по-добре в, или по-точно казано, над бюстовата област. Позиция 2. Позиция 2. Роклите в плътно прилягащ силует, когато са оформени с бюсте, пак тогава се налага тази позиция. В този случай имаме опорна повърхнина, която вече не е раменете. Опорната повърхнина в случая е линия на бюста. Тоест, извинявам се, може би по-точно трябваше да обясня, че позиции 1, 2, 3 и 4 касаят най-вече оформянето на горна част
на роклята в плътно прилягащ силует като бюсте. Но пак ще направя оговорката, че същите условия са, когато роклята е с презрамки, но тези презрамки са много малко, много тесни, много фини. Да, казахме за позиция 1. При позиция 2, понеже опорната повърхнина при тези рокли е бюстието, то трябва да осигурим допълнително прилягане. И поради тази причина, от пресечената точка на контурите на страничен шев и ръкавна извивка, по гръдната линия отмерваме в ляво и в дясно по половин сантиметър. И от тези отметки съединяваме с точките, които фиксират линия на талията при контурите на страничния шев. И по този начин изместваме страничните шевове и на предна част, и на задна част, навътре към предна част и навътре към задна част. Това е пак с по-добро прилягане на бюстието. Позиция 3. Позиция 3 касае формата на средния шев на гърба. И така. Средния шев на гърба или на задна част е наклонен поради самата форма на задна част на женската фигура. Само че, когато имаме дамска рокля с бюсте, тогава имаме много дълбоко деколте и на задна част. Тоест, това деколте де-факто открива наклонената форма на гърба, която касае по-голямата изпъкналост на гърба в областта на шията и раменете в сравнение с предна част, касае също и лопатките на задна част. Да, поради тази причина, щом деколтето фактически показва изпъкналите форми, няма да имаме нужда вече средния шев на задна част да бъде наклонен над линия на талията. Той спокойно може да бъде вертикален и над линия на талията, както и в нашия случай. Но, или това е вече, ние сме изчертали вертикала и над линията, или това е позиция 3, или третото от необходимите условия. Но това пак ще повторя. Това се касае, когато деколтето вече на задна част е прекалено голямо или казано по друг начин се намира под линия на гърдите. И така казахме за позиция 1, казахме за позиция 2, казахме и за позиция 3. Преминаваме към позиция 4. Позиция 4 касае какво е минималното разстояние от върха на бюстовата свивка и деколтето. Знаете, при една рокля с бюсте, целта е да покаже достатъчно, но също така и да скрие достатъчно. И точно това минимално разстояние между върха на бюстовата свивка и деколтето на предна част не фиксира разстоянието, което е необходимо, за да скрием това, което трябва да се скрие. И така, позиция 4. По двете бедра на раменната свивка показваме второто бедро на раменната свивка, получено след уширението на свивката. По двете бедра отмерваме 0,1 по обиколката на гърдите. В случая така съм написала О, че не се личим дали е О или С, но става дума за О. 0,1 по обиколката на гърдите минус 1 сантиметър. Тоест, това е минималното разстояние, през което трябва да мине, на което трябва да мине деколтето. В нашия случай съм фиксирала с точки минималното разстояние. Тоест, не трябва да се допуска деколтето да преминава под тези две точки. И пак ще повторя измерено от върха на бюстовата свивка. Това разстояние е 0,1 по обиколката на гърдите минус 1 сантиметър. И пак ще повторя, че става дума за минимално разстояние. Според моделната разработка може деколтето да премине над
това разстояние, но не и под разстоянието. Тоест, условия 1, 2, 3, 4 са необходимите условия, които трябва да спазим,